О, то шо костая? Честно ли е? Ангела Меркел, наш все. Ай, си чир. Емчка, немчка. Ай. О, не, то шо не трябва реч. Да си вържим гащите. Но и на този проблем ще намерим решение. Ало? Да? А, кмете, да, кмете, да. Реч? Веднага, господин кмете. Ще бъде написано да, на немски, разбира се. Бър любимия ми език, моля ви се, да. Да. Стайте, ей, ще пишем реч, ставай. Да. Ага. След кратък брифинг, екипът на диспансера Communications се заема с изучаването на немската риторика. Всички вземат задачата при сърце и се трудят до късно през нощта. Но нека чуем завършената реч на нашия кмет. Wer zu Lebzeit gut auf Erden wird nach seinem Tod ein Engel werden. Den Blick in Himmel fragst du dann. Диспансера Communications. И вие ще дойдете при нас.